Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили. Петко Петков е написал, че карбонът привлича светкавиците и при буря по време на Гранд При има ли опасност за пилотите, вземат ли се мерки това да не се случи. Да, наистина е така. В щатите, например, когато има светкавици, дори те да са на, мисля, доста сериозно разстояние в километри от конкретната писта, състезание не се провежда. Във Формула 1 няма конкретно записано подобно изискване, но при буря със светкавици, мисля, че самия рейс контрол няма да позволи състезанието да се провежда. И то не само заради опасността от това, че карбона е електропроводим, но и заради условията, които обикновено има на пистата при подобни така сериозни бури. Така че това е, което мога да кажа по въпроса. Да, вземат се мерки, смисъл никой няма да пусне да има състезание от Формула 1, ако има буря и то със светкавици. Така че то е някакси логично. Няма никакъв друг начин, по който да се проведе състезание при подобни условия. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.